Добро утро! Намираме се в Силиан. Тук фабрика за дърва и пръскат. Много интересно. Не бях виждал. Отиваме за старт. Цялата гора са нарезали. Замъци. Велалей. Алпийски реки. Просто е... Суматока. Аматьорчета днес ще натиснем. Час и половина ви настигаме. Еми, живи и здрави. Искаш и здраво и ще стане нашата. Атака от старта! Сериозна атака, ще си любая на руско. Ние си отиваме в кошарата на аматьорите. Ера, там отзад е затъгала. 8 минути до старта, Ролев го нема. Е, това отсреща са протата. Ние ще направим едно кръгче. Ще направим, ако Ролев се появи. Секунди до старта, Ролев го няма. 15 секунден, 15 секунс. Euer countdown. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Und damit startfrei für die Etappe Silian-Brune. Ready to go for stage 2 Silian-Brune. From Austria to Italy, from East Tirol to the Grand Coru. Последен тръгнах, кепчър да фрак. И го е пред някъде, напред е бил. Как не се стиг да си взема Валериан, Гонка и Мет? Или поне Вали Долче? Или Ракия? Интересно утре дали ще ни пуснат.